Здравейте, аз съм Hacker Brother или Onuri Ashar на канала. Сега ще играем Minecraft. Уоу. Ендерманът е чудесен. Той е текстчер пак. И нека само едно нещо да го направим. И като се оттеглите от те новите версии Майнкрафтите, нали? И може да откриете български език. Значи, това излиза само на 1.1 и по-годните версии. Кой бе? Зомби. Вълца. И сега ще направим една къща с дърво 6. Да бъдем. От камен тук ли да е? Това ще вземем. Това ще оставим. Това ще махна. Друго фенсове ще ми трябват. Стъл ще ми трябват. Прати ще ми трябват. Друго. Какво да взема? Не знам. Нека да строим къщата, после може да се сетим. Така и... Чакай ти бе, това да не е камен. И кой има разлика с камъка и каменните тухли? То се едно е също, но камъка е друго. И дано да се спознали. И направо почваме да стоим. Значи, първо слагате вратите. Ще покажа как да си направите там къща. И така да се... Опа! Взимам туклите, така ги правим. Първо, като сложите вратите, изброите 4 купчета напред. 1, 2, 3, 4. После взимате от тук. Или 15, или 10 ще го строите. Аз ще го строя 10. 2. Значи почвате от този блок да броите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Толкова. И дате толкова. Ако искате по-голямо го направите, както вие си решите. Вие можете от какъвто искате материал да строите. Аз просто ви показвам на мен как ми харесва. Ако искате, вие можете с дърво да го строите. Ако искате с друг материал. Но на мен повече му харесва камък. Нека да се издигнем, значи и правите нагоре 4 или 3, колкото си искате. Но на мен 4 е хубаво. Значи 1, 2 и 4. Правим. Извинете, с така звуци става, но... И... Така. И... Може би ще са на части. Не знаем.
Готово. Можно после сложим. Tu ще е на два етажа, ако искате на един етаж, ако искате. Изобщо мен ме интересува два етажа. Така. Това нещо ще стане като урок. Някакъв. И направихме така къщата. Аз ще взема... Да взема... Кой да взема? Някакъв... Не. Ай, може би ще взема дърво. Там да е... Ала бала къщата. Няма да си играе да е. Айде да си буду... акациевите. То се не е също с тухлата и акациевото друго. Но... както да е. Там да го редим. Тейшър пака... не знам как се казва. Изобщо... аз ви го показах май, когато играе с петия фърга скръп и Майнкрафт, дето епизод 1 беше. Това е епизод 2. Где да стоим? Аде бе, чупи бе. И ще направим някъде. Значи тук ще има 6 стъкла. Така. Тук изобщо няма да има стъкла. Може тук да сложим. И ето тук. Но ако искате на два етажа да вием, тук... тук са тези врати. Така. Тези врати напълно да не трябва. За после ще ни трябва. Взимам стъклата и грид. Само къде са. Стъклото изглежда по-изчистено така. Първо ще го пусна на дефалт. Дефалт бе. Да. И ще... такова. Видим как изглежда къщата. Дефалт ще изглежда яко май. Не знам. Аз съм го правил дефалт. Нищо, че се пак да говорим само за това. Да зайдем. Оп. Значи, че така прави. И съм много изморен. Станах някъде към 6:30. И горния етаж ще го направим от какъвто искате пак материал. Аз ще го направя от каменни тухли. Или грон става иначе. И пак правите в размера на къща. Може и така съм да наслагате тухли. Казвам да наслагате. Басите пътя дума. И това дето така дето такъв шум издава. Това е дето колите минат от пътя.
пък е главен път. И ако искате тавана да ви е от стъкла, направете го от стъкла. Аз ще го направя. Али аз от стъкла. Но яко изглежда. Айде долнеята ще го направим с стъкла. Тук изобщо няма да ни трябва точно, както гледам. Както гледам. Нищо да сложим. Няколко. Аз винаги с 4 са. Окей. И аз ще обзаведа, всичко ще ги направя, защото все пак нито ширем. И още един път се извинявам, че днеска приятели ми не дойде да се свържим от лан връзка. Може би съм кажал. Но... Чакайте малко. Но се изнервих за това. Просто казаш... Аз във всеки видеоклип казвах това, че събота и неделя ще снимаме, но не станаха. Той отиде във Варна. Чакайте, ето там са стълби малко. Не такива. Такива. Това по-да си на както искат просто да ни го пука. Ай, ще ги направя сандстоун. Аз по-добре съм. И пясък с него, вие как ми викате? Махна той дър да стои грозна тъпа къща, той иначе е грозна. Така. Ако нещо струва, това са пръстите ми как такова. Бъхте телефон. Дали натискам да слагат тугли. Има плясък. Аз пък тугли. Къде съм измислил? Къде са основни? От космоса. Канни да го обзаведем. Значи, ай първо да скача горе да го направя както трябва.
грешка, голяма грешка, грешка, голяма. Нали горе се слагат стълби, бе. Как не са се тигде? Нищо. Нищо. Външното идвам от горица, да ви кажа, велика детица. Май ще правим влогове, казах с лицето версии и може би с един друг приятел. И някой нахълта в стаята ми. Може би този епизод само ще направи къщата и ще заведа друго нищо. Защото... Вземаме някакви стълби и започваме от удари. Ако искате ви от таван ще редите. Ако искате както мен, както ви харесва, после мога да пусна фалт. А може и да не. И може още да ни са добавили сървъри за те новите версии, дето Minecraft. За това няма да играем. Иначе сега да снимам на сървър и колко ще да е. Или на Skywars. И ако знаете как са тегли Skywars или... не Skywars. Нещо където са бити, дето са бият. Skywars беше... Не Skywars, бе. И... Не мога се сетя. Egg Wars ли? Не знам сега. Аз още от 7 или 6 години играя Minecraft, не си спомням. И но вече съм забравил в старите версии какво се прави. И забравих да ви кажа, в тези версии, новите, има дракони. Може да отидете да ги убиете, както и в компютърите. Ако сте играли или ако сте виждали. Тук е като тук.
и ми свърши батерията. 15% остана. Значи изцяло свърши. Може би няма да стигне да обзавеждам. Чакайте само да видя къде започва. Не идвай, ма. Значи, още едно трябва да издигнем. Ей! Това беше сестра ми. И това беше от мен. Надявам се всичко да е харесало. И чао!